Бисмиллахир-рахманир-рахим. В името на Аллах Всемилостивия и Милосърдния. Драги зрители, темата, която желая да представя, съм ползвал за насихат наставления в няколко джемии, които се харесаха на много хора и те ме помолиха да я качим в интернет, за да могат повече хора да я видят и да си вземат поука от това. Темата, която днеска искам да ви представя, драги зрители, е най-съвършеното създание сред живите същества на Аллаху Теаля. Кое е най-съвършеното създание на Аллаху Теаля сред живите създания? Отговорът е само един. Това е човекът, което е посочено в Коран Керим в сура Тин, което се казва «Лекат халекнал инсане фи ахсени теквим, сарекаллахил азим». Създадах човека като най-съвършеното творение. Често са спознати това, че човека е най-съвършеното творение, няма никакво съмнение. Това е доказано по всякакъв начин, и религиозен, и научен, и така нататък. Спознати доктори, които имам така доста, като разговарям, винаги им казвам, докторите трябва да бъдат най-вярващите хора, защото те най-добре познават чудото на човешкото тяло. Защо е създаден човека? Какви са неговите функции и задължения? Също в Коран Керим се обяснява, че задълженията на човека Аллаху Теаля е създал, за да изпълняват заповедите, които Той е заповядал, и да му правят ибадет. От какво е съставен човека? Човека главно от две части. Първата част това е тялото, материалното, и втората част е душата, невидимата. Каква храна трябва да се хранят тези две части? Първо, тялото, както всички знаем, изисква материална храна, а душата, която е невидима, иска духовна храна. Коя храна е най-подходящата за душата? Най-подходящата храна за душата, това е религията. Кой каква храна ще избере за своята душа да я храни, е лично негово право. За съжаление, днеска много хора така търсят причини, защо този с това храни, защо он е така, защо този изпълнява тази религия, другия е друга. Но всяка душа си изисква подходящата храна, както казахме, най-подходящата храна, това е религията. Кой каква храна ще избере за своята душа, се е негово лично право. Както човек не бива да се дразни, и се не дразни, разбира се, когато двама приятели отидат в гостилницата, един избере една храна, другия друга, нямат никакви противоречия. Така трябва да бъде и кой каква храна е избрал за своята душа, да нема вражда, да нема спорове между хората. Както с храната, когато човек се храни и може след известно време да разбере, че тази храна е била вредна за неговото тяло, така и храната, която е за душата човек, може
да разбере, че тя не е била най-подходящата, но това става, когато човек сиде от този свят и когато вече няма възможност да се поправи това нещо. Човекът е създаден за вечен живот. Един от големите известни учени, Хазрети Умер бин Абдул Азиз, който е внук на известния халиф Хазрети Умер, казва, човек е създаден за вечен живот. Смъртта представлява смяна на едно жилище с друго. Временно земно жилище и постоянно ахиретско или задгробно жилище. Разумният човек винаги трябва да си задава въпрос: кое е по-важното? Това кратко, временно, земно жилище ли трябва да го поддържаме най-добре или да полагаме усилие за вечното, задгробно жилище, то да ни бъде, защото този кратък живот продължава средно 60-70, редко до 80, а още по-рядко до 90 или да не говорим за 100 години. Това е един миг от вечността. Затова, който е дарен с ум, трябва да мисли не за това временно жилище, а да полага усилия за вечното жилище. Това, което е в отвъдното. Как трябва да се живее на този земен свят? Как трябва да се изживее този кратък живот? Всевишният Аллах не е оставил безпомощни своите създания и ме е посочил безброй начини. Те са чрез Корана, чрез пейгамберите и ислямските учени. Всичко това дава подробно обяснение какво трябва да прави човека, как трябва да живее, за да постигне вечното щастие. Но хората, увлечени по земното, което е временно и нетрайно, са забравили много важни неща, като смъртта и изпълнението след нея. Един от големите учени и евлие, Хасан Басри, ради Аллаху анх, казва, защо хората не плачат, като знаят какво ги очаква, нали, че след този временен земен живот, какви изпитания очаква човека, казват, човек трябва непрекъснато да изпитва мъка и да плаче. Но правят ли го това? Не. Защо не плачат хората? Първо, защото не знаят какво ги очаква. И най-вече казва, защото са почернели сърцата на хората. Защо са почернели сърцата на хората? Защото са натрупали грехове. Всяко нещо всеки грех прави черна точка върху сърцето. Ако те не се изтрие, тя се натрупва и покрива цялото сърце. Защо са натрупали тези грехове и защо са почернели сърцата им?
Казва, защото хората са забравили за смъртта. Ако човек помни, така си спомня и не забравя, че този свет е временен и той ще свърши рано или късно, няма да допуска грехове и неговото сърце няма да почернее. Защо казва, хората са забравили за смъртта? Защото са се увлекли по земните неща, които, както казахме, са временни. И като се от това какво излезе? Човек, който се увлича по земното, мисълта му е само за този временен свет да работи, той забравя за смъртта. Щом забрави за смъртта, неговото сърце почернява, натрупва черни точки и се покрива. И това вече води до невъзможността да плаче и да съжалява човек. Един също от големите учени, имам Раббани, Куддус Сиррух, който е обновител на второто хилядолетие, Всевишният Аллах на всеки 100 години дава по един учен свисше надарен да коригира допуснатите грешки в религията, която той е изпратил, а на 1000 години също дава още по-велик учен, който също да коригира допуснатите промени. И този на второто хилядолетие учен имам Раббани, много голям учен, той казва: горко им на онези, които пилеят ценния си живот, тичайки за това лъжливо и неценно нещо земното. Какъв е извода? Безполезно загубено време. Една мъдрост гласи: има време за всичко, само нема време за губене на време. Тогава възниква въпроса: кое време е загубено? Учените са повелили: всяко време, което не е използвано да се спечели доволството на Всевишния Аллах, е загубено време. А това доволство се печели, като се следват указанията в Корана, повелите на пейгамберите и учените, които по най-добър начин са разяснили тези неща. Човек така трябва да си задава въпрос: как трябва да живеем на този свят? Как трябва да се виждаме на този свят, на този временен свят, за да бъдем по-мъдри и да ползваме времето пълноценно и по най-добрия начин. Също така големи ислямски учени са дали така кратки обяснения и те тук ще спомена само някои от тях, като казва: човек трябва да се чувства като пътник, защото още с раждането си човекът се качва на превозно средство, което го води към вечното, към задгробния живот. И такъв един пример може да се даде. Ако един човек му кажат: ще те заведем много далече, ще те откъснем от семейство, от близки, от приятели, от всичко, което така ти е скъпо и мило, и ще те закараме много далече, откъдето никога няма да има връщане. Какво би изпитал човек?
неминуемо голяма мъка. Затова трябва човек това да си спомне, че това пътуване към вечното, от което няма връщане, трябва човек да знае как да се подготви за него, за да не съжалява. Второ, трябва да се чувства като гариб или самотник. Ако на един човек му кажат: ще да заведем в една местност безлюдна, в един Балкан, тъмен, ще вържеме за едно дърво, от което могат да те нападнат всякакъв вид зверове, да ти причинят зло, и никой няма кой да ти помогне, какво би изпитал човека? Също огромна мъка. Отиването си от този свят или когато човек бъде поставен в гроба, това представлява тази самота. Също за нея човек трябва да се готви. Указано е как трябва да става това. И затова в тази връзка пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва селем на своите приближени казва: гроба, мезара, всеки ден 5 пъти вика, казвайки: аз съм тъмна стая, пълна с змии и скорпиони. Донесете си теряк, да ни ви хапят. Второ, не идвайте сам, елате с приятел. Трето, аз съм тъмна стая, донесете си светлина. Четвърто, аз съм гола стая, донесете си покривки и постелки. И тогава приближените му, или асхаби кирам, казват: я Расулаллах, обясни ни го по-подробно, защото ние не можахме да сванем напълно тези неща. Тогава пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва селем казва: за да не ви хапят тези животни, давайте милостине, садака. Терек означава садака. И който прави това на този земен свят, тези животни няма да му причиняват никакви страдания. Второ казва: елате с приятел. Който постоянно чете Корана, когато го човека поставят в гроба, той ще дойде като красив младеж, усмихнат, и ще каже: ти мен ме уважаваше непрекъснато, така ме четеше, затова сега съм дошъл да ти бъда другар в този самотен свят и ще бъда с тебе до съдния ден. Затова казва пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва селем: четете Коран Керим много често. Не оставяйте нито ден да не сте прочели малка част от него. Който не умее, по някакъв начин не е успял да научи да чете от мусхафа, тогава има много лесно една от тези сури, това е сурата Ихляс или Кул хуваллаху, което също носи много полза. Нейната ценност е много голяма. Учените са казали, че тя представлява 1/3 от Корана. Много къса, но много ценна, защото в нея са оказани 5 от 14-тото свойства на Всевишния Аллах. И затова тя има голяма стойност. И затова човек
Няма човек, който почти така вярваш да не я знае. Ако не умее от Корана да чете, тогава казва, нека да чете тази сура наизустена и те ще му донесе голяма полза. Има много описани случаи за ползата от четенето на тази сура. Един само ще спомена. Също по времето на пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва саллям, когато трябвало да се кланя дженезе намаз на починалия, този, който води този намаз, пита дали този човек има някакви задължения. Ако има задължения, или трябва да се поеме някой да ги плати в момента, или трябва да поеме ангажимент, че ще обезщети тези задължения към когото са. Ако това не се направи, не е позволено да му се клане дженезето. В един такъв случай пейгамбера ни той водил дженезето и казва, че този човек има задължение. И той казва, докато някой не поеме ангажимент да го оправи или в момента, или в бъдеще, не може да изпълним този намаз. Тогава слиза мелейкето Джибраил алейхиссалям, който контактува единствено с пейгамберите, с пророците, и казва: Я Расулаллах, кланяй му, това задължение аз ще поема грижата да бъде оправено. Пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва саллям много се изненадал, че това мелейке идва да застъпи за един обикновен човек, а той иначе неговите контакти са само, както казахме, с пейгамберите, с пророците. И пита: Я Джибраил, какво е извършил този човек, та ти лично се застъпваш за него? Той казва: този човек всеки ден четеше по 100 пъти сура Ихляс или Кул хуваллаху. Ето виждате каква голяма полза има и затова човек не бива да търси оправдание, а кой каквото може да го изпълни, то никога няма да му бъде напразно. Това, в третото нещо, човек трябва да се чувства като мъртвец, като умрял. Защото умрелият човек на никого не може да навреди и на него никой не може да навреди. И четвъртото важно нещо, човек трябва да се чувства като снега. Когато падне снега, покрива всички мръсоти и нечистотии. Подобно на снега, човек трябва да скрива всички недостатъци и кусури на хората. За съжаление, днеска много хора не само, че не правят това да ги скрият, ами измислят несъществуващи неща и ги разпространяват. Затова, драги зрители, човек трябва да живее с тези мисли, да проявява мъдрост и да знае, че този земен живот е временно. Никой няма гаранция, нито младостта е гаранция, нито здравето е гаранция. Когато дойде определеното време, както свише определено още, когато човек е в майчината утроба, колко ще живее. И когато дойде, изтече този срок, той не може да се отсрочи с минута. Затова човек трябва да полага усилие да се подготви за идването на края и поемането, както казахме, на един дълъг път
откъдето няма да има връщане. И където отиде човек в вечността, няма да има възможност да поправи неща, които е допуснал на този свят. Затова е посочено така от известни учени, че този свят, един час да се прекара на този свят пълноценно, е по-ценно, отколкото 1000 години в задгробния живот. Защото тук, каквото правиш всичко, и хубавото и лошото се записва, а когато човек смени този свят, вече там нищо не се пише. Там се очакват само наградите за добрите дела и наказанията за лошите дела. Затова човек трябва да полага много усилие да си подготви много добре вечното жилище, където ще бъде завинаги и никога няма да има свършване. И това жилище да му бъде дженнетското жилище, а не джехеннема, огъне. А това става, като човек полага усилия, готви се за това, а човек, когато полага усилия, когато върши дела, които са угодни на Всевишния Аллах, той ще направи това. Днеска много хора така богатство имат, имущество, всичко, но за съжаление не умеят да го ползват, да от него да имат полза. Също по времето на пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва саллям, един сиромах човек, беден, отива при него и казва: Я Расулаллах, направи ми дуа, молба, та Аллаху и Таала да ми даде малко да забогатея. И също слиза тогава Джабраил алейхиссалям, мелейкето, което казахме, контактува с пейгамберите, и му казва: питай го този човек за къде иска да му даде Аллаху Таала. За този свет временен или за вечния? Пита го пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва саллям, и този човек вика: искам за този свет. Пейгамбера му казва: бе, човече, този свет е временен, искай за вечния. Не, за този си искам аз. И пейгамбера прави дуа, неговото дуа не се връща. Всевишния Аллах дарява този човек с неща, които бързо забогатява. И минало време така доста, и този човек почива. И пейгамбера ни, които така на тях ми съобщават всички неща, виждат този човек в дженнета. Много се очудил, защото той е пожелал да му се даде за този свят. А го вижда, че Аллаху Таала му дава и на този свет, пък го вижда и дарен с голям дар във вечния. И се обръща: Я Рабби, този човек искаше за този свят, вие му дадахте, но аз виждам, дали сте му и във вечния. Каква е причината? И получава отговор: богатството, което дадах на този човек, той го използва единствено, за да си направи жилището във вечния свят. Ето, ако човек така размисли върху тази мисъл, трябва да стигне до извода, че притежаваното богатство, пари, имущество, всичко, трябва да го човек желае с единствената цел да си осигури приятното вечно съществуване в задгробния живот.
за това как трябва човек подготовката за вечното жилище в задгробния живот. Първото нещо, което човек трябва никога да не забравя, това е смъртта. Значи, когато се мисли непрекъснато за смъртта, тя носи много ползи. Като, например, когато човек мисли за смъртта, той се предпазва от грехове. Когато мисли за смъртта, той не прави лошо на никого. Когато мисли за смъртта, той не се ядосва. Даже е казано, когато човек нещо се ядоса, веднага трябва да мисли за смъртта и ядът ще му отмине. Също много важно и е написано в много сериозни книги, когато човек мисли често за смъртта, това е причина да се удължава първоначално определената му продължителност на живота. Много такива случаи има описани в тия книги, както казахме. Правене на подготовка. Човек непрекъснато трябва да прави подготовка. Как трябва да се прави подготовката? Първо, изпълнение заповедите на Всевишния Аллах, фарзовете. Второ, пазене от вършене на грехове. Значи, хората така също заблудени от дявола, увлечени от земните временни неща, не мислят каква вреда им носят допускането на греховете и не се пазят от тях, а те наистина са много вредни за човека. Също е повелено от пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва саллям, че човек да се опази от един малък грех. Говори за малък грех, да не говорим за голям. Казва, е по-ценно, отколкото ибадетите, молитвите, добрите дела, всичко на всички хора на целия свят. Значи, вижте, това е космическо. Не може човек да си го асимилира, че да се предпазиш от един малък грех е по-ценно от това нещо, което няма цифра, с което да бъде изразено. Третото нещо, да се печели севап, награди. Как да печелим доволството на Аллаху Теаля? Първо, чрез вършене на емри маруф. Емри маруф означава да се разказва, да се прави така, че религията на Всевишния Аллах да стига до много хора. И човек, който има възможност, а то се прави по няколко начина. Човек, който е дарен с дар, слово, т.е. който има този дар, го прави с езика. Разказва на хората за заповедите, за забраните, за начините, по които трябва да се живее на този свет. Т.е. прави насихат, прави наставление на свои близки, на свои приятели, на всички хора, с които има контакти. И за това носи огромна полза. Човек, който не е дарен, защото това също е виж дар, да може човек с езика си да прави това, това е дело на учените хора, който няма този дар, тогава казва да го прави с имуществото
например, както казахме, който има богатство, изразено в пари, в имущество и така нататък, да го ползва като прави дарение за мероприятия, които ще развиват тази дейност. Много голема е наградата за похарчена така и най-малката сума похарчена за това дело носи огромна полза. Тялото, ако човек също няма имущество, има сега достатъчно, елхамдулилях, много книги, много други неща. Човек може да взема и на свои близки, приятели, роднини, да раздава книги, които дават обяснение за нещата, които трябва да върши човек, които да му донесат полза и да го предпазят от вредите. Ако и това няма възможност със своето поведение да се държи така, винаги да бъде усмихнат, с никого лошо да не разговаря, с всеки човек да се отнася добронамерено. И когато човек това го прави със своето поведение, той прави впечатление и хора, виждайки тези негови добродетели, породени от религията, ще го последват. Другото нещо, печалбата, може да човек да прави подготовка, да печели много ценни неща, това са родителите. Най-големата награда за вечния живот, пък и за този временния, едно дете може да спечели със своите родители. Повелено е в книгите и са написани, както казахме, в известни книги, известни автори, които казват, че едно дете да погледне своята майка и баща с усмивка, с обич, му се дава награда на изпълнен и приет хаджилък. А това е голяма награда. Човек може да посети светите места 100 пъти да е отишъл там, да е направил това нещо и няма гаранция, че нито едно от тях да му е прието. А човек, който извърши това към своите родители, е гарантирано 100%, че получава тази голема награда на изпълнен хаджилък. Тогава бил попитан от приближените си асхаба: Я Расулаллах, ако един човек, едно дете, това го направи 1000 пъти, на всеки ли път получава тази голема награда? Казва: не 1000, 100 000, пък и повече. За всяко извършено такова действие той получава тази огромна награда. Затова още много са другите неща. Дете, което е успело да спечели удоволствието на своите родители, каквото и да има нарушение, той няма да попадне в вечния огън. Още много други са неща, които са ползите. И затова е казано, че едно дете има 80 задължения към своите родители, 40 докато са живи и 40 след тяхната смърт. Едно много важно задължение след тяхната смърт е да се търсят приятелите на бащите и да се интересуват от тяхното положение, от тяхното здраве, ако може с нещо да ми помогне, да ми бъде полезен. Това носи огромна полза на това дете и носи полза и на родителя, който се е отишъл от този свят. Другата подготовка, която също много е важна, добиване на религиозни знания.
човек да се стреми да добие колкото се може религиозни знания. Един от големите учени и имам на Мезхеба Малики, един от 4 мезхеба, казва: знанието е нур, светлина в сърцето, в сърцата, в които Аллаху Теала слага този нур само на любимите си кулове. Или знанието е нур, който Аллаху Теала поставя в сърцата на любимите си кулове. И ако човек има желание да чете из такива книги, религиозни, да се интересува, да слуша наставления, насихати, да контактува с хора, от които може да получи тези знания, това е много силно доказателство, че този човек е от обичаните от Аллаху Теала. А който е любим на Аллаху Теала, който е обичан от Аллаху Теала, той няма да види лошо нито на този временен свят, нито и ще получи вечното щастие във вечния. Затова човек не бива да си губи времето, както днес едно голямо така загуба на време хора полагат пред тия технически средства, които, особено пък телевизиите, които в голяма степен правят реклама на харама, на това, което е забранено. Винаги като се пусне дори човек телевизора, всички тия безполезни неща, които са политики, аморални неща, които непрекъснато се бълват, те носят единствено вреда на човека и отнемат му времето от това да научи неща, които да му донесат голяма полза. Затова колкото се може да се ограничаваме с ползване на това безполезно нещо. Човек също, другото нещо е да се вършат добри дела. Защото само добрите дела следват човека, когато си отиде от този свят. Има описан случай на един от големите ислямски учени, имам Газали, който така е много голям учен, много голям евлия. В книгата си Ейхел Велят или Ей Сине, там е описан един разказ, който казва, че един младеж е учил въз един известен учен 33 години. И когато вече свършили толкова години минали, вече каквото имал всичко му е дал този учен и го пита: ей, мой ученико, каква полза извлече ти от тези години, дето прекара с мен и дето аз посветих на теб? И той казва: учителю, извлеках само 8 ползи. И той казва: язък, аз целия си живот посветих на тебе, а ти толкова малко си взел, затова казвам, много се натъжих. Ученика казва: ей, учителю, не се натъжавай. Тези 8 ползи, които вземах, ми са напълно достатъчни да се спася и да спечеля вечното щастие в вечния живот. Той казва: добре,
кажи ми и кои са те, тъй аз да ги чуя. И той ги изброява. И първата е най-важна. Казва, винаги ходех където имаше погребение и присъствах на погребение, защото това носи голяма полза, един път, второ, голяма поука. Човек, когато отиде в гробищата, мисълта трябва да му бъде да види, че всеки момент може да бъде сред тези, които са там, и така по-мъдро ще постъпва. Също наградата, който присъства, е много голяма. И казва, наблюдавайки, виждах, че много хора полагаха в гробовете, много близки хора, родители свои деца, деца свои родители, близки, роднини, приятели. Обаче, колкото и да бяха скъпи тези хора, на тези, които ги поставя в гробовете, не видях нито един да влезе с него и да му бъде дружина в първата нощ, когато ще се задават въпросите, когато там ще има много тежки изпитания. Тогава, вика, аз реших да намеря приятел, който, когато ме поставят в гроба, да дойде и той с мене. И такъв приятел намерих единствено в ибадетите, които човек прави, и добрите дела, които върши. Само те идват, нищо друго не идва. Затова често така някои хора, така богаташи, собственици на заведения и магазини и така нататък, така на шега ги питам, чие е това? Те казват, що питаш, дори с ирония, ай мое е. Викам, не е твое. Как така не е мое? Защо? Защото, викам, твое е само това, което си дал. Само него ще намериш. Нищо друго не е твое и нищо няма да намериш, което не си дал. Така, това трябва хората да, деца казва, да привикнат. Също, драги зрители, човек трябва да знае, че когато го бъде поставен в гроба, там идват меляйкета, мюнкир и некир, които ще му задават 7 въпроса ще бъдат зададени. Ако не се отговори на един от тези въпроси, гроба ще му бъде напълнен с огън и това ще продължи до съдния ден. Да пази Всевишния Аллах всеки човек от това. Първият въпрос, който ще бъде зададен: кой е твоя създател? Отговорът е: моя създател е Всевишният Аллах. Няма да може да отговорят хора, които въвеждат нововъведение в религията, и хора, които не правят всички добрини и всички неща, не ги правят задоволството на Аллаху Теаля. Те няма да могат да отговорят на този въпрос. Вторият въпрос е: коя е твоята религия? Отговорът е: моята религия е исляма. Няма да отговорят тези, които проявяват съмнение. Значи, ако някой не е 100% сигурен, че те е вярната и последна религия, няма да могат да дадат отговор. Третият въпрос: от кое общност си? Отговорът е: Ехли суннет вел джамаат. Няма да отговорят вахабии, безмезхебници и реформатори. Четвъртият въпрос: коя е твоята книга? Отговорът е: моята книга е Коран Керим. Няма да отговорят тези, които не са запознати с заповедите на Коран Керим, само че
не както днеска много се опитват да извлекат тези заповеди от самия Коран, от различни преводи, които не могат да дадат ясна представа, защото Корана по принцип е непреведим, дори на арабски език. Неговата дълбочина е огромна и тя не може да се разбере с разни преводи. Дори преводите на Коран и Керим не носят полза, а обратно носят вреда. Много са казали това ислямски учени, но има и светски учени, които са посочили. И един от тези светски учени, това е френският професор Морис Бюкай, който в своята книга Библията, Коранът и науката на страница 12 посочва и на още на други така места. Преводите на Корана на различни езици не се правят с цел да привличат читателите, а се правят с цел да отблъскват читателите. Ето това го казва един светски учен, не от мюсюлманската общност. И затова, въпреки в мюсюлманската общност, много учени са казали, че не носи полза това, но когато го казва един, който не принадлежи към тази религия, това за всеки човек би трябвало да бъде сериозен аргумент. Другия въпрос, който ще бъде задаван: кой е твоя пейгамбер? Отговорът е Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем. Няма да отговорят не спазващите неговите повели, т.е. не спазващи сюннетите на пейгамбера ни саллаллаху алейхи ве селем. За съжаление, днеска много хора отричат сюннетите, не ги изпълняват, а пейгамбера не е повелил, който не харесва, не изпълнява, не спазва моите сюннети, той не е от моята общност. А сюннетите са по отношение както на облеклото, така на поведение, на много още други неща. Най-вече на изпълнение на повелени неща. В намаза днешно време се наблюдава много хора изпълнят само фарза и това, което е сюннет, което е повеля на пейгамбер саллаллаху алейхи ве селем, го оставят, не го уважават, пренебрегват го. И тези хора, които вършат това, няма да могат да дадат отговор кой е техният пейгамбер. Шесто, кое е твоето кабле, кое е посоката, към което се обръщаш в молитвите? Отговорът е: моето кабле е Кебе и Шериф. Няма да отговорят, които изпълняват немарливо заповедите в ибадетите, както ли по отношение на облекло, по отношение на съсредоточеност, т.е. не отдават голямо значение, когато застанат на молитва, тези хора няма да могат да отговорят. Седмият въпрос: кой е твоя мезхеб? Верният отговор е в итикада, в вярата. Имам Матюриди. В амеле, изпълнението, Ебу Ханифе. Няма да отговорят отричащите мезхебите. Затова, мухтарем джамати мюслимин, драги зрители,
да се пазим от тия неща, които ще ни попречат да дадем верните отговори, когато бъдем поставени в гроба, а те ще ни донесат страшни наказания и страдания. Затова всеки човек трябва непрекъснато в мисълта да му е, че той на този свет е изпратен така временно. Единствената цел е на този свет човек да живее така, че да спечели вечното си щастие. И някой го приличава на нива. Тук трябва да се сеят семената, добрите семена, които са определени в религията, изпълнение и всичко, което е харесвано от исляма, а плодовете ще съберат във вечния свет. Затова нека сериозно си помислим, ако да си анализираме начина на живот и ако допускаме и разберем, че сме допуснали някои неща, да направим разкаяние, да поправим грешките, да променим живота си, така както повелява религията, да храним правилно душата си, тогава ще чувстваме и комфорт на тялото. Не храним ли душата правилно, каквато и храна да даваме на тялото, няма да има спокойствие и комфорт. Затова, драги зрители, да си помислим и ако сме допуснали неща неприемливи, да ги коригираме, да почнем да вършим полезни неща, неща, които ще бъдат харесвани от Всевишния Аллах, ще бъдат харесвани от пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва салям. По този начин ще спечелим доволството на Аллаху Теаля, ще спечелим застъпничество на пейгамбера ни саллаллаху алейхи ва салям. И с тези две неща, когато човек ги заслужи, земният живот ще му мине лесно, спокойно и щастливо, а вечният ще намери вечното щастие. Амин. Субхане Раббике Раббил Иззати амма ясифун ве селамин алел мурселин. Хамдулиллахи Раббил алемин. El-Fatiha. Благодаря, драги зрители.